И започваме с мелето. Добре, тук имам мотор, че има всичко, обаче за мен нищо не остана. Просто прекрасно. И... Боже, тук има багери. What the fuck, бе, тука... Нашия започва да ги маже. Ехе, той се качи на колата просто. Това е easy win според мене. Базука! Rest in peace! А, не чак толкова. Пази се! Пази се, бе! Човек, това мина точно пред мен, точно като гръмнах. Браво. И се самоубих. Не, не, не! Добре, защо всеки ми взима оръжието, което искам, бе? Взеха ми снайпера, взеха ми живота. Живота ти е оръжието, което искаш. Да. Добре. Не! Don't touch me! Айде бе! Добре, хем ги виждам, хем не ги виждам. Интересна работа. На това му откъртиха главата, аз един кил не мога да направя. Не! Е, то цари трябва за... Нито един кил не мога да направя, аз съм пълен кошмар днеска. Брат, виждам ти краката. Не, как сега ще се презареждам? Айде да сте напълних с лово. Как сега, бе? Е, това е бати фейла. Точно на най-важните моменти аз трябва да презареждам. Добре. Свършихме амунициите. Е, грейт. What? Леле, един направо го разпуках. Така. Проблема е, че съм с едва 2 кила и нищо не правя. Сериозно, дай да се стегна. Взимаме амуници. Само 16, добре. 16-16. Колкото толкова. Дай му, дай му! Е, той главата му отида, обаче не умря. Нямам никакво амо. Фак. Снайпера, плиз! Don't touch! Don't touch it! Леле, ако яко ми вземе АВП-то. Леле, не, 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 как се бъгна? Мерси. Взеха ми го. Ще има ли giveaway? Не, днес няма да има giveaway. Не мога да... За жалост не мога, нали, да... Таковам всеки път да правя giveaway-чета. Колкото и да искам. RPG-то се завърна. Абе, те хора, ние не им даваме никакъв шанс. Те са 9 кила. Аз деца съм убих, аз не съм умирал иначе. Аз само деца съм убих. Това нашия направо ги разпуква тука. И така, справяме се прекрасно. Взимаме си хелта, взимаме си това. Леле, брат! Кво? Е, what? Assisted! Е, fuck you, бе! Добре, той аз си го убих. Откъснаха ме! Оле боже, ще умра. А, АВП! Най-накрая! Аз иначе направих... Леле, ужас. Аз съм пълен ужас днес. Е, 4 кила не са зле, ама... В сравнение на фона с този пич, дето е с 12-11. О, ама той ги направи преди с колата, бе, да, наистина. Това му беше много хизи на него, ама аз сега като се кача с... Имам 10 изстрела. 10-10. 10-10, ама и тука сега като се кача... Айде качи се. Качи се. Браво! Много добре се справих. Много добре се справих. Качих се и умрях като пълен дебил. Съм така. Стой, не мърдай! О, той го пръснах много жестоко. Фо! Rest in peace!
И той го пръстах, ама сега нямаме МВП-та. Добре, все пак 2 кила, 2 кила. Nice hacks. Нараше наверно, нищо не му пречи да е с хак, ама не ми се вярва. О, взеха му за базуката. И много бавно реагирам, бе. Бум! Уууу, това беше жестоко. Fuck you. Така. Ръш! Дай му! А така. Къснахме го. А бък! Той някъде тука, бе. Сериозно, той е точно до мен и... ужас. Как ще ме спавне тука, бе? Направих 2 кила и накрая убих хем него, хем той мене ме уби. Интересна работа. А, 10 кила, ей, това е, бе. Леле, RPG-то. Брат, много си лош, бе. Покажи си мазната глава. Ай, доби, бе. Това ли че е отношението към хората, бе? Да си покажат мазната глава. Имаме още 3 минути. Трябва поне още 2 кила да направя. Но той е нашия направо ги разбива. Е, ние доволно. Той има хора, дето от техния отбор нищо не правят реално. И това много им пречи. Къде сте, бе? Бичес. Ей, май френд, не мога да те оцеля ли, бе? Пфф, той го убих, докато си извади RPG-то. Не! Don't touch me. Леле, какви сте вие камикадзета, бе? Направих ви пеня тук, ама Noob Cleaver Army. Noob Cleaver, thank you for the host, my friend. Сърце за теб. Да. По-голямо сърце имам. С тия криви пръсти по-добре не е. 13 кила. Оле боже, аз съм на предпоследно място. Това не се е случвало от миналата визокосна година. Еле, той направо ги направи мазало. Още една минута имаме. Вадиме го, вадиме го! Бум! Хедшот! Покажете ми се. Само ми се покажете. Оу. Аааа, тъкно да го прасна. Ужас. Абе, стрима върви ли ти? На тебе? Не. Какво стана? Добре. Чата ми върви много много назад, защото на мен ми даде... Да, и на мен ми върви някакво много назад. Не, защото ти отдеве, нали, казаше, че ми таката е хостнал, на мен как сега ми го даде. Дай, дай на мен така. Бум, бич! Ехе, ние ги стоварваме като... Те си падат като куклички. Е, от тука не мога да се види. Без читърс. Какви читъри, бе? Аз ако има някакъв читър от нашия отбор, ко да го направя, ама аз не съм, така че... Don't blame me, please. Аз ще пробвам от тука да ги... Чупам, а... От тука е твърде далече. 28 секунди. А! Отцепих го, бе. Уж беше далече, ама пак му пръстах черепа. Олов мейстер. Оле боже. Още един! Ще мога ли още един да сваля? Така мазничко да го сваля. Еее! Тък му гръмвах главата и... Някой ми го стилна.